Има една стара християнска легенда, превърната в песен, която звучи актуално и днес. Особено ако си представим в ролята на злодея-разбойник някой от днешните политици. Той се казва Кудеяр. На съвременен български, нека си го преведем Красимир. Макар че имаме двама красимировци хора и те не са особено щастливи да го чуят. Този Красимир и неговата банда били специалисти в грабежи и убийства. Даже чудно красива девойка отвлякал този Красимир. Но Господ почукал на вратата и на неговото кораво сърце. Изведнъж злодеят се опомнил, разкаял се и отишъл къде? В манастир. Отваряме портите на манастира. Вече сме в двора. Уха е на възкресение. Небето е черно и толкова чисто, че звездите се докосват с ръка. Великденската служба току-що е приключила и в двора се разхождат манастирските братя. Припомнят си историята на Кудеяр, така както я изпя Фьодор Шаляпин. Трима от братята на този манастир са гости при нас в Небесна хармония, за да разкажат още веднъж тази история и заедно с манастирския хор да се помолят за душите на разбойниците и политиците. Помолимся. Древнюю быль возвестим. Мне в Соловках ее сказывал инок, отец Петерим.